Готови сме да браним децата си до смърт и долу ЗСУ бяха призивите по време на протестния митинг в София на граждани, родители и организации в защита на традиционното българско семейство. Те са особено против дефиницията деца в риск, която позволява на службите да отнемат децата от родителите им. Закон за социалните услуги въвежда една система, която е тоталитарна и я въвежда доста арогантно, въпреки нашите критики юридически, идеологически, описваме по какъв начин правния механизъм ще противопостави родители и деца, правата на децата ще бъдат срещу родителите и въпреки това парламента и властите не искат да се вслушат в тези критики. Аз имам 4 деца. Това е и причината, по която излизам на протест. Защото не желая да има специалисти, в кавички бих казал, които смятат, че знаят как се отглеждат по-добре децата от мен. Не желая един закон, който обхваща абсолютно всички деца. Не желая държавата да преценява кое е по-добре за моите деца от мен. Сред протестиращите бяха и активисти на Националния фронт за спасение на България от град София. Аз съм тук за пореден път с твърдата си позиция като родител на първо място за отстояване на традиционните християнски ценности. Законът за социалните услуги има както своите противници, така и своите привърженици. В негова подкрепа са се подписали 150 организации. В него се урежда цяла палитра отношения, включително и финансови, относно подрастващите и защитата на деца. И в момента съществува механизъм, който позволява отнемането на деца от родителите им, ако децата са застрашени.